Здравейте! Днес ще ви покажем нещо интересно и нещо опасно. Става въпрос за aftermarket възглавници, въздушни възглавници от Mercedes W212 и W218. Това е E-класата и CLS 218. Това е оригинална въздушна възглавница. Това е нова китайска въздушна възглавница. По принцип, когато купувате оригинална възглавница, тя върви заедно с амортисьор и не може не се продава отделно. Разбира се, китайците са направили уж същото за малко пари и се продава като отделно като само възглавница. Всеки от вас може да се купи нова китайска възглавница с 212, която изглежда, забележете, идентична с оригиналната. Какъв е проблемът? Окачването при този вид автомобил, както сме казали в други видеа, е тип Макфърсън. Тоест няма такива допълнителни носачи, а колелото се крепи само на амортисьора и на възглавницата. Ето един такъв амортисьор от CLS, който е само назад. Значи, това нещо посредством 3 болта се захваща към купето на колата, към самия автомобил. Долу се захваща колелото. Между купето и колелото нищо друго не го държи, освен този здрав голям амортисьор. Когато въртим колелото, се върти целият, това нещо е хванато към купето и се върти целият амортисьор заедно с възглавница. Ето така се върти. Когато има удари или когато увисне колелото или всяко едно натоварване по време на работа, се обира от този лагер. Този специален лагер. Това нещо е лагерувано. При повечето автомобили е известно като лагер на Макферсон. Само че тук е малко по-особен. Защото лагера е захванат само към възглавницата. Лагера не е захванат към амортисьора. Ако отскубнем лагера от възглавницата, ще ви изпадне колелото. Да се връщаме на оригиналната и на китайската. Изглеждат идентично, но не са. Защо? Оригинално производителя при оригиналната възглавница, за да се подсигури, че няма да пребие водача и няма да изпадне колелото, е сложил специален лагер. Това е оригинален лагер. Какво му е специалното? Това е така нареченият лагер с 4 контактни точки и не е стандартен. Той няма сепаратор и вътре съчмичките са една до една. Без съчмен лагер, мисля, че се води. Колкото и да се разбие този лагер, съчмите не могат да излезат, защото са се сбутали една към една и няма място как да излезат между гривните. Просто няма как да излезат. Това е без съчмен лагер и той държи както радиални, така и огромни аксиални натоварвания. Някой от вас, който се занимава с тип лагери, ще му е ясно това нещо. Стандартният радиален лагер е това нещо. Тук имаме 2 гривни, съчми, вътре сепаратор и прахоловител, защита. Забележете на какво разстояние са съчмите. Имат един сепаратор, който държи всяка една съчмичка. Това обаче е радиален лагер. Когато се счупи сепаратора, съчмите изпадат и лагера ще се разниже. Лагера ще се разгуби и колелото ще изпадне. И какво се случва? Идва при нас клиент с тропаща такава възглавница. Ето тази. Колата се беше почнала да тропа. За щастие човека, нали, на колата нямаше нищо, но тропаше ужасно. Защо тропаше ужасно? Заради това. Ето. Разбит, лека по лека. В смисъл, сега вече като го махнах, като го разгубих, ми спаднаха и последните съчми. Иначе имаше още малко съчми, даже са тук някъде, не ги помня. Това нещо е опасно за вас и вашето здраве. Защото никой не иска да му изпадне колелото, докато шофирате. А иначе да, изглеждат еднакви и тази е много, много хубава възглавница. Лошо е, когато съчмите са на земята, а не във възглавницата. Този лагер, оригиналния, при оригиналната част, не се сменя, не се и предлага. Който е
купува лагер и знае, че това нещо не е стандарт на лагер и няма как да се смени да се купи. Така че бъдете изключително внимателни, когато купувате aftermarket възглавници за 212 и 218, за да не си търсите колелото някъде по пътя. Всичко добро!